Добро утро, приятелчета, вече съм на мотор. Както виждате, днеска отивам да се повоза малко с едно ново приятелче. Имаме среща в 8 часа. Само трябва да мина да зареда. Сложил съм си стандартните огледала. Мотора е след ремап. И има нова придобивка, която е отзад на мотора. Но ще я покажа малко по-натам в влога. Реално това ще е първото возене, първия тест. Моторът се чувства доста така лекичък, леко върви. Има много сила баш в средните, където ми трябва. С Марио ще свържем интеркомите, ще си говорим някакви неща. Може разговора да ви се стори странен. Не ми се прави този сетъп с двата микрофона, за да мога да записвам и разговора. Но видео трябва да минава е така с лекота. Един влог трябва да бъде заснет е така с лекота. Така че не мисля да го усложняваме излишно. И това ще е един типичен влог, в който ще минаваме през един забранен път. Затворен. Айде, не забранен, да, забранен, затворен. С много яка гледка. И всъщност, не знам даже откъде ще караме, защото много не сме се разбрали. Последно, откъде ще минаваме. И какво точно ще правим, къде ще караме, но горе-долу знам къде ще ядем. Много бърза рекламна пауза, няма ви губа от времето. И се връщам обратно към видеото. Това тук е сайта на Nissan Moto. Нямам промокод в Nissan Moto, но това за мен е най-добрият мотомагазин в България. А и не само в България. Имат мотоекипировка, моточасти, мотоаксесуари, мотоподаръци, ако се чуете някой какво да му купите за рождения ден. Със сигурност в Nissan Moto, физически или в сайта, може да го намерите. Аз си пазарувам цялата екипировка оттам, а и последно време и доста от частите. Има даже гуми, имат всичко. Каквото се сетите за мотор, всичко имат. Топ магазинче. Айде отивайте да пазарувате. А сега се връщаме към видеото. Да, новата добавка на тенарето е куфър SW Motech Trax. Вече го надрах. Черен. От Nissan Moto си го взех. Ето го. Събирам и каската, между другото, което е супер. 50 евро за литър. Това ще събере 7-8 литра. 14 евро. Баси икономичния мотор. Днеска го даде много топло. Аз мога да направя грешното решение да не си взема чантата с водата. Което няма да е идеално. Сега така чувате ли ме? Много ли ви е шума? И не е. Сега в момента карам с отворен видеор, само с очилата. Защото така влиза много въздух в каската е много приятно. Не че иначе не влиза, но така влиза повече. Също като казах, че не влиза, аз съм заварял си отворя шлюзовете на каската. Значи, може да ме е грозен с оригиналните огледала, но се вижда супер с тях. Всичко се вижда. И май така ще го карам. Все пак ще туризвам наляво надясно. Ето, даже пускам мигач, за да се престоря. Виждате ли за какво става въпрос? Марио го няма още. И ти си влогър вече. Айде давай с тия сливенски блицове. Сравнително доста добре са тия гуми на асфалт. Даже не ги чувам, защото чувам повече вятъра в каската. Тия сливенски блицове, човек. Заеби. Стрескаш хората. Мисля си, че им даваш къси дълги. Това пичагата си кара без каска зад нас. Да, бе. Той тук от квартала. Той е станал пича сутринта и дошъл на екото да пие кафе. Да е първия на екото, да се снима и да се тагне. Те сега ще мърдат, като ти видят блицовете и ще бягат с 300. Ще се блъскат отстрани в тротуара. Гледай какво става? Аз ти казах. С тия блицове. Между другото, не знам колко са законни тия блицове. Караш за някой ще си дразнеш. Това 800-900 е перфектното, 7-800-900 е перфектният мотор за насякъде. Хем за път, хем може да минеш през магистрала и да стигнеш до някъде, хем може да караш офроуд, за всичко става. Това BMW как пуши, сега ще се преварва. Аз съм много доволен от тенерето. Супер е. Става и за града, и за извън града, и за леко офроуд, и за асфалт.
Само гумите не мога да нацеля какво да си купа, защото няма универсални гуми. Няма такива, където да стават перфектни и за асфалт, и за офроуд. Просто трябва все някъде компромис. С тази гума, да, с тази скорост доста рошеви гуми стават, включително тия, които съм сега митасите, само не стават на мокро. Ама изобщо не стават. Те са все едно караш на лед на мокро с тях. Иначе за асфалт дори с по-стабилна скорост държат и то прилично. В тази канавка тук отляво съм лежал. Аз това карто трябва да го смена с новото, защото е с старото зареждане, USB, не знам какво някакво там и трудно намирам кабели. Да, едно изкецано. И ще трябва да го сменям с новото, за да мога да си го зареждам с USB-C. Този куфър отзад изобщо не го усещам, аз си мисля, че ще го усещам, нещо ще ми пречи, ще ми тежи, ще ми духа. Това ми е първо каране за сезона на мен. Аз тази година го карах само до преглед и до ремап. До никъде. Завойчета, това времето е добре, не е топло още. Тук сега ще ни снимат камерите, че изпреварваме незаконно. Ще получим актове. У нас поне номерата са ни отзад, са ни открити. Ще си носим последствията. Казах им на хората, че ще караме с Марио Заболекара, ама не им казах на къде ще караме. Чай сега ще им кажа, значи, пичове ще караме и ние не знам на къде караме. Караме покрай Своге, отиваме до Ботевград и оттам Етрополе и оттам Изненада. Като стигнем ще видите. Тия планини са много яки тук горе. Как се виждат. Това като караш пистов мотор и ти тия работи не ги виждаш. Ти тук летиш тук с 150. Дай да видиш тия красоти. Ние си караме адвенчерите и спънали сме си гърбината и си гледаш тия яки планини. Не, това аз не знам, защо по-рано не открих адвенчера. Само това не мога да разбера. Аз реално го открих, когато ходих да карам една Африка на един тур. И се качих. И до тогава си виках, това ще е бахти тъпото, нали? Качих се и си мислех, че това с този мотор, нали, не можеш да завиваш, не мога да караш така, както дори в момента караме, нали, и по-агресивно. И си викам, това е бахти тъпия мотор. Нали, защото само трябва да се водиш, едва ли не на магистрала направо и бавно. И като се качих на Африката и като минах, влезахме извън магистралата, нали, слезахме. Магистралата е окей, нали, караш и там 130-40. И слезахме от магистралата и панахме първите завойчета. Направих няколко завоя, пред мен имаше друг човек, който водеше и викам, баси, този мотор може и да завива. И тогава, нали, деня минах примерно 500 км, нищо не ме болеше, видях бахти яките гледки и красоти и карахме само по асфалта, нали. И си викам, това е баси якото нещо, този мотор. И общо дето тогава така в мен се зароди идеята за адвенчър. Сега какво правим? И ние чакаме, и оня чака, всички чакаме. Да, тук е много красиво, виж, има някаква мъгла. Отдолу реката. Бас яките завойчета, тук и гледки. И няма никакви коли, да. Събота сутрин. Те хората спят още. Отиваме към Златица, ще минем на прохода Кашана, защото Марио не е карал там. Не е минавал през Кашана. Аз съм минавал десетки пъти. Много е красиво, много е готино, ще го видите и вие. Надесно. Какви културни мотористи, чак мигачи пускаме. Да, много е странно, няма никой. Няма никакъв трафик, няма. Те хората още са пияни. И спът. То е 9 часа, човек. Идва някаква кола отзад. Сега влизаме вече в Етрополе. Тук между другото се говори и съм чувал за Етрополе, че е имало тунели по целия град и секретна база. Военна база. То между другото тук има, защото те, не знам ли си гледал такива, си попадал на и предаване. Даже имаше един известен политик, който тук някъде се беше разхождал след Етрополе надясно, там където ние ще ходим сега, към Кашана, там накрая има един път надясно. И по този път като влезеш, аз никога не съм ходил на там, но знам, че е там. Там като влезеш по този път и накрая те спира има кару с полицаи, седат с автомати. И там някъде от някой такъв известен политик беше, сега забравих кой,
беше разхождал с детето си и някъде по гората са навлезали там в периметъра и са дошли такива униформени с автомати и са им казали да се разкарат от периметъра и той тогава беше питал: аджеба, нали, какво е това място, на кое е това място, какво се случва тук? И му бяха казали, че е някаква секретна, че е някаква военна база и нямат работа там. И бяха правили репортаж от някои от телевизиите и бяха ходили именно до този пункт, където съдят някакви хора с калашници, но вътре се виждат само някакви сгради, нали, такива затворени. Но и този човек сега, при който отиваме, се ревиза, защото аз тук съм бил търговски и много съм обикалял. И този човек, при който отиваме, ми е казал, че тук постоянно се виждат някакви хеликоптери, които отиват към гората, никъде. Че има хора, които тук от Етрополе работят в тази база, но никой нищо не казва, нали, взимат ги сени бучета, карат ги всеки ден, връщат ги. Сега, каква е тази база, какво правят там? Никой не знае, но действат надясно, дай. Тук, да. Но е действаща база. Този човек малко му отвори на вратата. Ама човека е с колан, което ево. Той е малко е възрастен. Ама голям сервис. Рекламна паузичка, много бърза. Софиел предлагат ето тези медитагове. Това са медицински стикери, които се лепат на каската и когато карате мотор, жена ви ще бъде много спокойна, защото не дай си Боже при инцидент, ако паднете и сте неадекватен, без съзнание, като дойдат първата спешна помощ или някой да ви каже първа медицинска помощ, сканира стикера посредством NFC TAG, само допира телефона и ви се зареждат вашите данни. Данните са ви криптирани и никой няма да ви разбере, освен ако не въведе специалния пин код, който е различен на всяко едно стикерче. Да, много готина джаджа, стикерче спасява животи. А е просто стикерче и не струва нищо. Инвестирайте умно. Връщаме се към видеото. И сега какво? Плановете ни се променихме. Ще ходим да обядваме на Моргана. Ако има обяд там. Добре, не, леко, защото да, то пак ни е в посока, после даже може да удължим маршрута и да обядваме втори път. Каква тромба пусна този пич. Да, ако искате повече информация, потърсете поделение Хикса или поделение около Етрополе да видите за какво става въпрос. Ето тук мога видиш табела Златишки проход, затворен поради ремонт. Тази табела си седи тук, ама сега ще видиш колко много коли има и камиони и какво ли не. Защото реално ти като си тук, това е най-бързия проход, който да стигнеш долу до под Балкана. Най-близки, иначе другия вариант трябва да се връщаш до София. Като за затворен проход има повече трафик от отворените. Ама за затворен проход, виж, правят му ремонт, кърпат му дупките. А те, още по-странното е, за затворен проход зимата го чистят. Тук го чистят, защото много сняг пада. Поне когато аз съм карал тук и идват такива големи камиони, които го чистят. Даже има и роторен за тук, който го чисти. По принцип от тук ходят на работа хората в елаците мед. И от Етрополе, и от Златица, и затова го поддържат. Сега ще видиш къде е отбивката след малко за елаците. Ето тук е надолу към елаците. И тук сега става малко по-гаден пътя. Вече. Като по-нагоре е по-добре. Мисля, по-нагоре става повече чакъл и по-малко асфалт. Така. Добре. Да. Уху! Мен си ми е супер. Горе до върха е такова. Още 5 км, няма и толкова. Тук дай вляво. Изглежда ми по-добре. Ето тук сега май сме надясно.
Чай само да потърся на навигацията. Еми, не мога да го намеря, ма да караме. Надясно го дава. Да, те наричат доста добре се поема тук по... А са? Еми, не мога да... Те бяха 4. Да, защото е доста гладичко. Гледай сега каква гледка. Конебачка ще се върне. Аз не съм карал насам. Да, и слизаме надолу и то след няма и 500 метра почва асфалтов път. Ще навлезеш в храст. Да, най-вероятно върви тук горе по билото. Това, което го виждаме горе, най-вероятно маршрута кома не. То от тук върви, то там, където реално там, където свихме, оттам минава маршрута кома не. То се слиза по билото и после пак се качва по другото било. Ето как се събира каската в куфара. И ето тук мога видите как си приспособих с един колан да държи тази стойка, защото тя се държи само тук и на офроуд не е много добре. Ще хапваме бобец с чушки, с гъби и от съседите по маса пържоли и салата. Мерси за което. И сега ще ви покажа къде ще ходим. Сега сме тук. Ще слезаме Челпеч. Ето тук някъде ще се отклоним. Отпреди ханче, Мирково ханче. Ще се отклоним надолу. През Смолско. Тук ще посетим някакви работи. И после ще хапваме ето тук, на съществото. В ресторант No Name. И после към София. Идеално бобче. Хапнахме по един бобец. Отседите ни даваха пилешки, пържоли и салатка. Измихме си чиниите и виличките. И време си ходим надолу по пътчето. Следващото заведение Марио черпи и Марио мие чинии. Да. Ето ги машините. Твой куфър стабилен. Моя горе-долу. Стабилен е, ето не мърда. Да. Ако искаш Марио, дай тук една първа цялата газ и ще се чакаме долу. Сега куфъра ми не дрънчи. Хапнах бобец и ми дойде силата. Някъде изгубих Марио. Каза ми disconnected. Това е хубав път, ма не знам на къде води. То. Даже и на навигацията го няма. Значи тия мотори трябва да са благодарни, че не ги кара някой като Пол Тарес. Или някой от там неговите дружки. Тогава жална и майка на тия мотори. Сега това има разходка в парка.
Еба си яката гледка и пътче. Такова панорамно. Много ме кефи. Какво берете, пичове? Някакви китки берат. Да, говоря. То те поздрави като Хал Хитлер. Така ти? Така ти махна. Това ще е яко, защото сега хората ще могат да видят два погледа на този маршрут. Един в твоя канал, ще го сложа отдолу в описанието на моето видео, и един от твоя канал. Абе, що веригата ти е от грешната страна? Малко са ни прашни моторите. То челпет е целия в камери, то не е яко камери, то е серия в камери. Реално работи този блиц, да, защото колите ти правят път месец. Доста често на този завой съм виждал паднали мотористи. Ема те, защото дават газ, този завой е кофти. Караме към Смолско. Тук надясно, към Байлово. Баш, но там отиваме. Значи Смолско минаваме го и след това трябва да търсим тракийско нещо си. Ей, тук я гледай какъв чисто нов път, бе. Ехе. То е по-хубав от дефилето от под Балкана. Местна кръчма на почтата. Смолско е страда. Гледай какво става, човек. То са кръчми, то е... Виж каква хубава гледка има тук. Па това Смолско изобщо не е лошо, бе. Ема ти виж какъв широк път, бе, човек. И то няма никой. То на Кашана имаше повече хора. Викаме, всякия път пък на Кашана имаше повече хора, отколкото тука. Аз не знам, защо хората карат по дефилето. Това трябва да е някъде тука, брат. Го е, май. Май. Пак го пропуснах. Дева. Два пъти го пропуснах. Само го вижте, Марио, какъв е истински инфлуенсър. Много ме кефи с телефона. Ние сме младите създаващи мотористи, повлияни от Любо и Краси. Аз съм Краси, това е Любо. Да. Това е мамника, ли? Мамника, това какво е? Това е нещо, което е котка. Това е ангел. Значи имаме котка, ангел, мамник и козел. Където Исус Христос влиза в една кръчма, иска да запази маса за 26 човека и те му казали, съжаляваме, имаме само за 13. Тук казва, няма проблем, ще седаме само от едната страна. Това после не знам как ще го качвам. Да, чакай, тук стана много стръмно. И сега се заврем от тази дупка, ли? Това ли е пещерата? Скално-тракийско светилище. Някаква пещера просто. Ако ходя да се завъртавам още 2-3 такива места, ще взема да влеза много по-бързо във форма, отколкото си мисля. Тракийско скално светилище. Посетихме сега тръгваме към No Name Байлово. И там може би след това вече ще приключиме влога, защото вече е много топло. Не ми се говори. Аз май да съм гладен, май ще ударя едно сладолет, че ако има нещо такова, то е пълно с моторяги. Сега ще излезе бабата тук от къщи, каже, нещастници, що паркирате тук? От ресторант, много хубав ресторант, много хубав сладолет. За жалост не сме платени инфлуенсъри от този ресторант. Тук целият този район е в чисто нови пътища. Сега се чуда дали да не си вземем някой слънчоглед. Тук цяло на мен идеята ми е тенерето сега да си стане повече асфалтова машина и малко офроуд, нали? По такива неща, които карахме днеска. За такова, за вече за ендуро да си взема един стар барк и да си го карам евентуално неделно нещо. Тенерето, каквото и да го правя, дори и да го лекота, нали, да му махна предния апарат, да му махна, нали, куфара и това. Аз не съм по-тарес и това е много тежък мотор. Мисля за такива неща. Ако караме нещо микс като днешното и повече офроуд, но такъв тип офроуд и леко по-тежък, сме супер. Отиваш до някакво място, влизаш на офроуд и караш на офроуд, кефиш се, ходиш на планината, слизаш долу, пиеш кафе, караш по асфалт, писне ти да караш, качиш се на магистрала, забиеш му 120, пребереш се. Разделяме се с Марио, готино трипче беше. По асфалт, по завойчета и черно, много яко трипче. Следващото трипче ще включи малко повече офроуд. Започваме с видеята с моторите, така че
Гледайте, те първо ще става интересно. Трябва да оправя един проблем с куфара. Не знам как ще го оправя, защото не е много добре на офроуд. Реално повдига се отзад. Но той не е много окей офроуд с куфар. Ще си кана с меките чанти. И трябва да си сложа Scott Oiler. И като си сложа Scott Oiler, ще ви направя видео, в което ще ви покажа абсолютно всички апгрейди, които съм направил по тенерето, защо съм ги направил. И то нищо не предстои да му правя. Може би някога по-натам един демпфер бих му сложил, бих сменил гумите, но това не са апгрейди, аз си някакви стандартни неща. Като цяло с тунинга по тенерето приключих.